Три блондинки стояли на брега на една пълноводна река и се чудили как да я преминат. Както зяпали към водата, по някое време се показва златната рибка и бодро се провиква: „Здравейте! Аз съм златната рибка. Ще ви изпълня по едно желание." Първата от тях казала: Аз искам да съм червенокоса." Хоп! Речено сторено. Станала червенокоса, отишла в гората, събрала дърва, направила сал и прекусила реката. Втората казала: Пък аз искам да съм чернокоса." Хоп! Речено сторено. Станала чернокоса, отишла в гората, събрала дърва, направила си лодка и преминала през реката. Третата казала: Аз пък искам да съм мъж. Хоп! Станала третата блондинка мъж и преминала през моста. Една жена имала шкаф, който държала винаги заключен и не позволявала на никого да го отваря, а даже да се доближи до него. Мъжът и хиляди пъти настоявал, но жената оставала непреклонна. Така минали години. Наближавайки своята кончина, пред смъртния си одър тя повикала съпруга си и му казала: „Мъжо, отвори този шкаф да ти разкрие тайната." Най-сетне, казал мъжът ти. Отварят шкафа и в него намират 3 яйца и няколко пачки с пари. „Какво значи всичко това?" попитал мъжът ти. „Всеки път, когато ти изневерявах, мъжо, слагах по едно яйце." За 30 години брачен живот 3 пъти изневяра не е много. „А какви са тия пачки с пари?" Като се понасъберяха повече яйца, ги продавах.